прекине, ма какво остане? Шум има женски леки и каската пияне. Ау, спре ми тока, мале, да, тя е жестока. Движим по махленски, прекине, ма какво остане? Шум има женски леки и каската пияне. Ау, спре ми тока, мале, да, тя е жестока. Нема грижи като движим, знаеш, че не песта. 1, 3, 1, 2, да го духа ареста. Тръгваш срещу мене, значи си в грешка. Ще се събудиш у багажик на фиеста. Нема какво да се случи. Сложи найка бе пате, мани това мен те кучи. Цел живот еби и учи. Той я спища като мене, целият ще разлучи. И какво лапа тия против мене, като преди време са седели на колене. За стари рани, грам да не ти дреме. Звъни ми по телефона и ще ти изнесе ме. Ето го човек, ето го човек! Какъв е това, бе? Кажи, какво ми каза на мене? Кажи, какво каза на мене? Движим по махленски, прекине, ма какво остане? Шум има женски леки и каската пияне. Ау, спре ми тока, мале, да, тя е жестока. Движим по махленски, прекине, ма какво остане? Шум има женски леки и каската пияне. Ау, спре ми тока, мале, да, тя е жестока. 0877 набирам и звъним. Ще ви бием, ще ви ебем, после ще ви разпърдим. Ти ме е син и то един непобедив. Влизам ли в джаза, те излизат като дим. Ако има нещо, нема нищо, ушев господин. Той я пред в чоба ми, е малко аналгин. 50 така в мене, знам, че ти е най-любим. Тръгвам се, че го на полетаре, после ще се виждам. Тук за неките си, не мък да се пазарим. Влизам ли да пита, пожар съм, не гасим. Въртиме далавери от Софето, чак дори мигрите превъртели и жена ти ще я превъртим. Означава ли, че си разкрепостена в секс? Ох, ами, може би да. Има ли неща, които примерно не правиш в секса? Не. Движим по махленски, прекине, ма какво остане? Шум има женски леки и каската пияне. Ау, спре ми тока, мале, да, тя е жестока. Движим по махленски, прекине, ма какво остане? Шум има женски леки и каската пияне. Ау, спре ми тока, мале, да, тя е жестока.